Добре дошли в моя канал. Днес ще ви покажа топ 3 неща, какво правя аз в морето. Първо, правя така, засилвам се. Това беше първата. Сега второто нещо. Много не е много добре във водата, като си. Много ми го правя много добре. Но сега нека да го направя. Второто е сега с колело под вода, но много не мога. И третото е вече мъжки шпагат под вода с пружинка. 3, 2, 1. Ciao, не сете лайк бутона, абонирайте се за канала, чао!